И така, продължаваме разговора тук с евродепутата и бивш премиер на България Сергей Станишев. Здравейте, господин Станишев, радвам се, че сте тук и най-накрая осъществихме, ще осъществим, все още не сме този разговор. Добре дошли. Добър ден. Виждате ли резон в тази остра, наистина остра критика на президента Румен Радев към управляващите по темата Шенген, във връзка с таксата за транзит на руски газ, всичко това, което се случи? Какво мислите? Според мен има основания, защото всички знаем, че Унгария в резултат на тази наложена и вече отпаднала такса, заплаши, че ще наложи вето на България за членството ни в Шенген. То преди да се действа, трябва да се мисли малко с главата. И се наложи, както разбрахме, нали, да променят позицията си. Само създадоха излишни напрежения, защото Унгария е доказала през годините, че много твърдо отстоява своите национални интереси. Орбан директно каза, това, ще ви число... ми, да, за това наложим говорим. Вето. Казаха за вето. И се наложи те да си променят управляващите своята позиция, която не беше, както казах, премислена. Второ, аз много сериозно се опасявам, че ако приемем като едва ли не нормално да ни пуснат само частично в Шенген, тази ситуация може да продължи твърде дълго време. Защото Европейския съюз не се връща към едни и същи въпроси през половин година. И това е сериозен риск. Не знам дали си спомняте, в миналия Европейски парламент аз инициирах една резолюция на Европарламента, която беше подкрепена с близо 3/4 мнозинство, в която се казва ясно на съвета, на Европейския съвет. България и Румъния са изпълнили своите задължения. Изпълнете ангажиментите на Европейския съюз и приемете двете страни по всички граници, едновременно и незабавно. А това, което се случва, ние допускаме да станем жертви на вътрешно-политически конюнктури и ситуации в дадени случаи две страни. Сега, говоря за да бъдем, Нидерландия да. И за Австрия. Най-вече заради избори. Забележете, когато минаха изборите в Холандия, в Нидерландия, в Нидерландия, да. Рюте, който досега блокираше, каза, о да, ние сме вече за. Обаче там има една друга интрига, че говори се, че има амбиции да вземе важен пост в Алианса. Да, и това сигурно е основен мотив в промяна на неговата позиция, но освен това той не носи вече тази отговорност, тъй като няма да се явява на избори в Нидерландия. Австрия, за съжаление, имат избори чак до година, ноември, но просто искам да кажа, че България трябва много категорично да се противопостави на това да продължат да ни третират като страна втора ръка. Защото в даден случай е точно това. И това е недопустимо. Как обаче се справя нашата държава с точно този проблем? Защото и вие сте вкарали такава резолюция, че сме изпълнили всички критерии. Тя беше и Урсула прията, да. Но Урсула фон дер Лайн в годишната си последна реч също заяви, България и Румъния, те са Шенген. Те трябва да влязат в Шенген. Те са готови. Те са изпълнили всички критерии. Къде ни куца нещо? Извън казуса с Унгария, който го обсъдихме с вас и там вече струва вие казвате, че има управленски проблем. Струва ми се, че прекалено често заемаме позицията на молителя. Че едва ли не трябва да ни се направи подарък. Ние не се нуждаем от подаръци. Десетки, да не кажа стотици мисии на Европейския съюз, в това число с експерти от всички тези страни, са минали и са казали, България и Румъния са изпълнили всички ангажименти, техните граници са сигурни от гледна точка на стандартите на Шенген. И не трябва да допускаме да ни третират по този начин и би трябвало да дадем ясни знаци, в даден случай на Австрия, тъй като в момента тя е основен инициатор на разделното приемане, първо само въздушно по въздух, да. А може би и по море, и чак след време, неопределено време, аз бих могъл да приема, да кажат, за сухопътните има нужда от малко повече подготовка, организационна, техническа, половин година по-късна. Но с ясни дати, а не с отласкване във времето, без никакви аргументи. И трябва ясно да дадем да се разбере на тези страни, че това, които ни блокират или които ни третират неравноправно, ще има последици върху двустранните отношения. Политически, икономически и всякакви. Кой трябва да и там, изрази, където да. Става дума за техен интерес, България
в резултат на такова поведение ще има своите реакции. Кой трябва да изрази тази твърда позиция? Защото неведнъж сме коментирали в студиото, че Румъния е доста по-агресивна. Румъния заплаши да съди Австрия в най-висше европейски съд. Справедливо, и много пъти съм задавала въпроса, трябва ли ние да припознаем този малко по-агресивен подход. Но кой в държавата, коя институция, кой човек, който е нагърбен с дипломацията ли е, кой е, трябва да заяви тази позиция? Правителството. Да. Но бих казал всички институции. Трябва да покажем, че българското общество осъзнава, че ни третират несправедливо и че е готово да предприема съответни действия. И че това поведение на някои наши партньори ще има последици. Аз съм изключително, както знаете, умерен човек, балансиран човек, но наистина не мога да търпя. Ние вече над 10 години сме изпълнили ангажименти. Те вярно, че се модифицират, постоянно полагаме нови усилия. От 12 години май вървим по пътя към години. Шенген. Не, ние вървим по-отрано, но според Европейската комисия, която е наш главен съюзник в този процес, както и Европейския парламент, вече споменах, ние сме ги изпълнили преди много години. Смеете ли да правите прогноза към днешна дата? Това поведение на някои страни подкопава доверието на нашето общество, на румънското в Европейския съюз, защото всички тръбят. Европейския съюз е съюз на върховенство на закона и на правилата. И не спазват тези правила. Добре, господин Станишев, 22 декември е днес. Осмелявате ли се да правите прогноза какъв ще е развоят на събитията? Защото, доколкото разбирам и от мои колеги журналисти, които работят в Брюксел и изобщо се занимават с Европейския парламент и с темата Шенген, което няма общо с Европейския съюз, защото е различно пространство, казва, че нищо не е приключило и до края на годината. Трябва да се е борим до последно. Аз съм на принципа, че има ли прогноза, човек трябва да се прогноза, която правите, или бягате трудно, от прогноза? Трудно е да се прави категорична прогноза, но трябва да се положат всички дипломатически усилия на всички български институции, да говорим с нашите партньори, за да постигнем максимум, и което означава влизане и по сухопътни граници, защото там е големия проблем и икономически. Достатъчно е да пътувате до Дунав мост. Смятате ли обаче, че Австрия ще отстъпи? Тя постави три допълнителни условия. Ами, какви са тези допълнителни условия? То за всяко нещо на Европейския съюз, ако всяка страна тръгва да поставя допълнителни условия, къде ще стигнем? И това коментирахме с други политически наблюдатели, които казаха какви са сега тези нови условия. Защото истината е, че управляващата партия в Австрия, говоря партията от НЕП, се бори с конкурента си на изборите, крайно дясната партия, която води в проучването, и се борят с тях на терена на крайно десните, да покажат колко са твърди срещу миграцията и гарантират сигурността на австрийските граници. Оптимист сте все още. Аз съм борбен човек и смятам, че ние трябва да сме борбени. Добре, да видим как ще завърши годината и каква ще е равносметката. Ще я направим в началото на 2024 по темата Шенген визирам. Да се приземим тук у нас обаче. В пленарната зала не знам дали имахте възможността. Е доста болезнено. Да видите какво се случи в понеделник. Казвам го с усмивка, обаче тази усмивка в интерес на истината е горчива от моя страна. Предполагам, че и за избирателите не е красиво това, което се наблюдаваше в понеделник в парламента. Физически сблъсъци, блокиране на парламентарната трибуна, саботажи на работата на парламента. Това нещо има заявка да продължи в началото на 24-та година от партия Възраждане. Вчера с господин Дренчев говорих. Но всичко тръгна от демонтажа на паметника на Съветската армия. Дайте ми първо коментар, ако обичате, за картината, която наблюдавахме от пленарната зала в понеделник, и след това да влезем вече в конкретиката на ядрото на проблема. Подобни събития и сблъсъци подкопават доверието в българския парламент като институция, която работи стабилно, където се водят дискусии сериозни и се вземат премислени, балансирани решения. А и тук проблема не е толкова в партия Възраждане, тъй като не е изненада тяхното по-агресивно поведение, това е част от техния профил и част от начина, по който те привличат гласове. Притеснително е поведението на управляващите, най-вече на мандатоносители от ППДБ, които, както си спомняте, казаха, ние искаме да върнем истинската власт в парламента. Там да се водят спокойни дискусии, демократични. А всъщност какво виждаме? Първо, Конституцията. Мисля, че за една седмица на три четения бяха претупани
сериозни промени в основния закон на България. Това ли е начинът да се случват нещата? Защо казвате претупване? Еми, защото за една седмица три четения на Конституцията показва бързане. Създаде се комисия по конституционни въпроси. Да, но казвам, впечатлението е за изключително прибързване заради политически причини, тъй като за мен голяма част от промените, те са политически мотивирани, с конкретни интереси на управляващото тройно мнозинство. И това пролича и при гласуването. Аз няма да навлизам в детайлите на всяка една конституционна промена, защото това е дълъг разговор. Но политическите цели, къде ги виждате? Второ, политическите цели. Първо, да бъдат урязани правомощията на президента по отношение на служебното правителство. Въпреки, че всичко това е абсурдно. Нали? Казват, той има много власт последните години. Ами политическите партии с неспособността да формират мнозинства и правителства създадоха ситуация за дълги служебни кабинети. Не президента го наложи. Второ, конституционните промени в областта на съдебната система. Там са по-сложни нещата, сигурно има и добри идеи, но има рискове. Така казват за... експерти, че не всички има рискове, първо. Новини са лоши. Да, има рискове, според мен, за политизиране отново на съдебния съвет и засилване на политическото влияние. За прокурорския съвет ли говорите, да, който ще се създаде и ще се избира? Има рискове на част от тези промени изобщо да не минат, защото очевидно е, че ще бъдат дадени на Конституционен съд. Част може би от президента, част от опозицията. Вече така, опозицията се активирала по този въпрос. Да. Така че предстои дискусията. Така че предстои дискусията. И тъй като ме питахте за паметник на Съветската армия, това показва цялата тази начина, по който беше направено. Това е разделителна тема. Историята по принцип е разделителна. Обществото не е единно. Но тази прибързаност, тази агресивност, а освен това се оказа и, че незаконосъобразност поред административния съд, тъй като не всички необходими документи са били на лице, показва демонстрация на стремеж на налагане на своята воля на едно мнозинство, което е много относително към българските граждани, и правенето на неща силово. Ние се изморихме от това, нали? Това беше модела Борисов. И сега той се възпроизвежда обаче с участието на тези, които бяха уж опоненти. Добре, понеже сме в контекста, ще стигнем и до върха, предполагам, че визирате една торта. И черешката, да. Това е ужасно. Но преди да стигнем до тортата, между другото, очакваме Ивайло Мирчев от Продължаваме промяната, Демократична България ще бъде тук. Към него също ще има тези въпроси и тяхното обяснение на ситуацията и скандалите покрай паметника на Съветската армия. Но искам да ви попитам, ако демонтажа се беше случил по начин, по който премина обществено обсъждане, може би за това къде ще бъде преместен. Второ, има необходимата документация. Сега съда казва, спираме демонтажа, въпреки че той паметника вече е демонтиран, но спираме демонтажа до тук, защото няма необходимата документация. Това решение ще се обжава. Тоест, темата продължава. Тя не е приключила. Но ако нещата вървяха по този по-забавен ход, в смисъл на това, че да паметника обезглавен, няма го. Щеше ли да има проблем? Търчи едно скеле. Ако нещата се случват. Първо, ако ме питате за мое мнение. За ваше мнение, да. История. Аз съм историк, нали знаете. Историята е за това да се извличат поуки от нея, а не да се пренаписва. Историята, каквато идея, историята трябва да бъде уважавана, защото тя е безпощадна към тези, които се опитват да я подменят. Нали, тъй като проблем не е да се премести паметника, защото не, се говори за преместване. Първо, защо да се премести? Значи, има редица европейски столици. Берлин, Братислава, Будапешта. Може би ми се губи една или... Виена. Където подобни паметници стоят. Така че този аргумент, че не може човек с шмайзер... Ама има и други държави, където са преместени. Има специални места, доколкото съм чувала. Да, и това какво им е дало точно. Извинявайте, това ли е проблема на обществото ни в момента? На фона на тези истерии, по начина, по който бяха направени. Ами казвате, че е голям проблем за политиците, за да стигат до бой. Ами защото се правят нови разделителни линии. Това всичко не е продуктивно за решаване проблемите на хората. Аз ще ви дам един, нали, друга сфера област. От друга област пример. Миналата година, при всички критики към служебния кабинет, които валят от сегашното мнозинство, България получи 2 милиарда и 700 милиона лева, което е 24% от парите за плана за възстановяване и развитие, който Европейския съюз отпусна за България. Това е първата вноска. За цялата тази година
въпреки всички претенции и усилия, не е преведен и един лев. И ние закъсняваме с изпълнението на този план. Ние ще загубим пари, ако колко? Запазим това темп. Защото това звучи много по-важен много. Въпрос, отколкото ами точно за това, а ни занимават с това, затова в някакъв смисъл, не, освен всичко само останало... Само да кажа, не е маловажен този въпрос, защото той има е идеологически поглед. Аз смятам, че това е част от подмяната на дневния ред. Като че ли управляващите живеят в някакъв свой свят, който се разминава със света на мнозинството българи. Колко пари можем да изгубим наистина този план? Просто много значителна част, ако не се ускорят процесите, защото този план не е за 7 години, както са европейските бюджети, а е за 4 години. И ако навреме не започнат да се усвояват, просто няма да ни стигне време да се реализират проектите. И имаме много сериозни забавания. И рисковете са голями. Но да се върнем към темата, нали, за паметника. Защо се налага това по толкова силов начин? Първо, угажда се на твърдите избиратели на тези партии. Второ, отвлича се общественото внимание и се дава възможност да си реализират други планове икономически, защото аз съм казал неведнъж, в мътни води най-добре се лови риба. Имате ли нещо конкретно предвид или смятате, ами, че вижда, така изглежда с 90-те за вас години, когато нали, рушиха мавзолея, където нямаше вече тялото на Георги Димитров. Обществената енергия се насочи там, пак разделение, пак всичко. Междувременно се случи приватизацията по начина, по който се случи, и мисля, че мнозинството сега обаче, българи... Сега, да, правите аналогия с тогава, да, вашия прочит. И сега това, има възможност за да много усвояване, европейски пари, всякакви други схеми. Няма да навлизам в подробности, но ми прилича много на този подход. И връщайки се към черешката на тортата, вчерашната буквално тортата, аз видях реакциите в интернет на огромното мнозинство от хората. Инстинктивно хората разбират, че това е нещо не е наред, нещо гнило има в това. Прилича на, ако щете, пир по време на чума. Или това в някакъв смисъл ми напомня поговорката, каквото си направиш сам, никой не може да ти го направи, защото този жест, тази церемония или... Този вудо-ритуал. Нали знаете вудо-ритуалите, сектите, как правят, вземат фигурката на врага. Не е ли малко крайно пробожда сравнението? Ами крайно е това действие, защото инстинктивно хората разбира, че това не е нито умно, нито красиво. Душевно красиво. И има някакъв езически ритуал, който е грозен и който няма общо, особено на връха Рождество Христово с някакви християнски ценности и показва, че дневният ред на тези, които празнуват по този начин, е много различен от реалния дневен ред на хората, а хората се занимават с оцеляване. И затова казвам, че е като пир по време на чума. Какво следва от тук нататък, господин Станишев? Имаме една... Понеже отиваме към финала, не за друго, можем да продължим този разговор. За съжаление сме ограничени от към време. Март месец предстои ротация на премиери. Но не само на премиери. Всъщност минава се през целия процес. Правителството подава оставка, джентълменско споразумение и Мария Габриел трябва да вземе премиерския пост. ГЕРБ имат заявки, че ще правят оценка на министрите. Някои от тях наричат, цитирам, анонимници и вероятно ще има рокади в самия Министерски съвет. Няма да се запази същия. Какво очаквате? През ден, два, три има някакви така разправи в тази своеобразна сглобка? Аз не виждам никаква причина тази сглобка да бъде разпадната. Просто защото такива са интересите на партиите, на трите партии, които участват в нея. Защото формално са две, реално са три. Както всички виждаме по действията, по гласуването в парламента. В крайна сметка, според всички разбират, че едни предсрочни избори от партиите, които управляват, няма да има печеливши. Защото ПП, ДБ са в нисходящ тренд, ГЕРБ сигурно са стабилизирани, но какво печелят от такива избори? Освен това, имаме действително национални задачи, които са основен мотив да съществува тази грозна сглобка, която те самите не харесват и я нарекоха по този начин. А няма ли геополитически предпоставки, заради които България да гледа към Европа? Нека кажа първо за националните да цели. Националните цели са Шенген, което сега ще видим какво ще стане, да, как, доколко успешни са били действията на правителството, и членството в еврозоната, което изисква много сериозни усилия и много сериозна подготовка. Аз съм притеснен малко за бюджета. Това от тази гледна попитам, точка. Да, за бюджета, защото, дали според вас ще ами бюджета, първо, удържи впечатлението, до... не знам, има рискове. В бюджета няма буфери.
впечатлението е, че първо се направени... Усмихвам се, защото точно обратното ми каза вчера економиста Георги Ганев, депутат от Продължаваме промяната, демократична България. Това е неговата работа. Буфери през капиталовите разходи. Това означава, че те са заложени като неефективни. За какво тогава се описват по този начин? Искам да кажа следното. Първо, впечатлението, че първо са направени разходите, после е напасната приходната част. А ние влизаме в период, когато има прогноза за рецесия в Европейския съюз. Може да се увеличат значително цените на суровия петрол заради ситуацията в Червено море. Изобщо не усещаме, че света е много нестабилен. В такава ситуация трябва да има по-сериозни буфери, защото иначе, ако не се реализират приходите, ние ще влезем в свръхдефицит. Освен, че имаме по-висока инфлация, от която е за еврозоната, ако се случи това, рисковете се удвояват да не постигнем тази национална цел и това ще бъде един неуспех за България, защото за мен еврозоната не е просто икономически въпрос. Това е въпрос дали ние искаме да бъдем в средата на интеграцията на Европейския съюз, в центъра или в периферията. Това е избора пред България. И трябва да положим всички усилия първо да постигнем тази цел, а второ да се подготвим. И не виждам никакви конкретни действия в тази посока, което е много неприятно. Но опасност за разваляне, изчупване на сглобката, както те сами се наричат в момента тези политически формации, не виждате на този етап. Опасности то ще се стигне до ротацията винаги има, защото понякога съвсем неочаквани събития могат да изкарат извън баланс партньорите в тази коалиция. Една коалиция винаги е сложна, но аз съм казал от самото начало на този формат, че той е заложен порочно изначално. Защото тройната коалиция, която на времето беше много критикувана, имаше ясна политическа програма с цели, конкретно определени, и те бяха постигнати. И членството в Европейския съюз, и икономическия растеж, и обема на преки чуждестранни инвестиции, 24 милиарда евро за 4 години, кое правителство е постигнало, и социален растеж и сигурност. И сега казва, че има управленска програма, и то е общо написано от тях. Добре, нека да видим и да видим конкретните резултати. И другото, което демографията е къде липсва, е, между другото, искам да ви попитам, понеже сме на финала, исках да обсъдим този въпрос. Виждате ли мерки много... за демографската криза в момента? И с има това да частични. Приключим. Ние постоянно в години всяко правителство нещо прави, ама много частично. И тъй като не е тайна, аз направих заедно с експерти от здравното медицинското съсловие поредица от срещи с премиера Денков, с господин Борисов, с други лидери на политически партии. Всички казаха, това е приоритет номер едно. Съгласни сме, трябва да има значителни ресурси. Доколкото разбирам, не знам дали е приключил изцяло процеса, голяма част от тези мерки конкретни в областта на репродуктивното здраве на българите. А имаме 200 000 семейства, които имат проблем. Залагат се допълнителни средства, за да съм коректна, чисто журналистически, но в бюджета, но не знам доколко са достатъчни. Не знам дали е това, което е, нали, няма актуална информация, но част от предложенията, които бяха направени, конкретно от БСП и от ИТАНА, са били отхвърлени с много технически аргументи. Ние ще направим промени в закона, пък после ще се търсят допълнителни ресурси, което означава, че този проблем има много голяма вероятност да бъде отласнат с една година. А ние като общество, ако не започнем системни, цялостни мерки, в това число тези конкретни бюджетни предложения, сега, финал, след 10 години ще бъдем в трагична ситуация. Ще ви поканим отново, господин Станишев, и там в следващия ни разговор «Живот и здраве», надявам се да приемете следващата ни покана, ще сложим фокус наистина на демографската криза, защото всички политици по време на предизборна кампания, това има основен, сред основните, хайде, приоритети. Да, въпросът е какво се прави. Крайно време е да се правят неща, и то системни, не в един сектор, защото няма едно решение, което да реши демографски проблем, а трябва системни мерки, хоризонтални, с координация. Но дайте да поговорим отделно специално, да, за това. Ще го направим на с удоволствие. Благодаря ви, пожелавам ви светли празници, здрава нова година за вас, на вашите също близки. На вас, дай и Боже, на всички българи, защото Коледа, освен всичко останало, е времето, когато огромен брой българи се връщат от чужбина. Всички се събират семейството. Така е. И нека си поемаме дъх на спокойствие, оптимизъм, и надежда, който да ни стигне оптимизъм за една година напред. Дано е достатъчно. Дано.